А, ще... Чес ви е изненадал с поредната авария или профилактика? Батерията ви е на 1%, отчаяно се нуждаете от ток и направо ви се плаче? Е, не сдържайте сълзите си, защото колкото и невероятно да звучи, те могат да генерират електричество, с което да си заредите падналата батерия на телефона. Аз съм Петко Желязов и в този The Fact ви разкриваме как можете да направите електричество от сълзите на враговете си. Тайната се крие в един специален протеин, който се съдържа в човешките сълзи и може да генерира електричество, когато бъде поставен под високо механично налягане. Още от миналото е известно, че някои материали, включително кристали, кости, дърво и някои видове протеини, могат да акумулират електрически заряд в отговор на приложено механично натоварване. Тази способност, известна като директен пиезоелектричен ефект, има разнообразни приложения. Например, в производството на биомедицински сензори, морски сонари, запалки за цигари и други. През 2017 година обаче ирландски учени от университета в Лимерик решили да проверят дали ензимът лизозим, който се съдържа в сълзите, слюнката, майченото мляко и други телесни секрети, не може също да произвежда електрически заряд. За целта те кристализирали лизозима, след което подложили кристалите на механично натоварване и измерили генерираната електрическа мощност. Първоначалните му очаквания са били, че пиезоелектричният коефициент на ензима, или това е мерката за неговата мощност, ще бъде около 1 пикоколон, подобно на други биоматериали. Оказало се обаче, че лизозимът има изненадващо висок пиезоелектричен ефект до 6,5 пикоколона. Изследването. Има редица потенциални медицински предложения. Тъй като лизу, лизозимът е биосъвместим, той има потенциала да бъде имплементиран в по-безопасни захранвания на биомедицински устройства като пейсмейкари, някои от които разчитат на токсични материали като улово. Епизодът ни се осъществява благодарение на Software AG, един от продуктовите софтуерни лидери в света с R&D Център в България. Ако искате да научите повече за тях и екипа им, посетете страницата им на www.softwareag.com ако искате по-често да ви представяме подобни неподозрени факти, следете ни във Facebook и Instagram, можете също да ни подкрепите дейността ни в Patreon и да се събстрайнете към този канал.